Здравейте на всички, които ме гледат. Аз съм Тарби. Днес ще играем на Survival Games Lifeboat. Така се отклоня и да чим към Survival Games. Сериозно. Сериозно. Сериозно! Включиха. Знаете, но аз сега се връщам. Тук съм. Ох, да, виждам скин там и после тук не виждам. Виждам Стив. Съм по-бързо, бе. Да сега изчакам. Хайде, господи. Не се пише така, хай, сори, дори, шардори. То падало 320. То падало 331. 321. То падало. Значи, обичам да сметим, е. По-бързо не може да се движиш. Къде? Падо! Даун! Що се правиш, ли? Падо. Сериозно. Значи, че... Разбрах да говоря мъга. Добре, то с нищо не ще да сме тим. No. Това е много тъмно, бе. What the fuck, кой ти, бе? Вау, хора, видяхте ли от това най-горе? Как се го направи, не знам. Ой, че нямам никаква храна. Ау. Чакай, горе трябва да се качвам. А не тъп писта, която някога съм играл, хора. Тъпо няма. Нужда някой да е бим.
На мен. Пишете друго коментарите какво друго да играя. Защото Майнкрафт... Само Майнкрафт играя, нещо друго. FIFA 15. На той... О, ще го убия, той бяга. Той бяга. Барселона ми се учива за топката или Роналдо. Това се учива за топката, той да ти взема топката. Ха-ха! Убега! Аз съм да... Аз съм такова голямо пролера. Просто го убих. Това е изи. Сега кораб пран... Добре. Има храна. О, има храна. Супер. О, what the fuck? О, ето храната. Писме маска, ще правя. Аз го бих с... Този бил голям много бърве. Чая ще отида вътре пък. Тук няма никакви чести. Чая тук нещо. Вие сте събати, който ви убих. Чакай, просто къде има някакъв чест. Скоро. Му се направя една лопата поне. Нали ще казах. За нищо ли дойдах тук или... Така са базика. Някой с мене. Кой ще ръгой се от това? Вау! Това каската, вижте, направим се едно айрон броня. Вау! What the видяхте ли какви кричове? Малко се науча да говоря. Какви кричове има в тази тъпа Майнкрафт. Какво тъпа няма в нея? Няма повече. Ще се кача горе, дали имаше храна там. О, има друг чест. Има. Няма. Ще съм. И сега, но пак за нещо не съм. Ама дисплей се съжаляваше много. Тралулера. Там май са ти, не там. Много харесват епизода, абонирайте се, харесайте.